приятели, сега ще покажа супер антиспайвер. Това не е вирус и сканира компютъра ви безплатно. Ето, сега ще сканира. И привет, че е отвирила. И още не. This Game Buster е да има повече фейк в играта и тук си слагате игрите. Ако има проблеми, той пише Form 6 Use Please Click Optimize Auto Fix It. После кликвате в Optimize Auto и когато е готов, малко такова и после, когато искате си правите, играете си игрите и тъй нататък. Кой да обясня, това е верен. Чао!